Първо в днешното видео ще подреждаме Монисер, както с кремови. Вие не го знаете. Така да, накрая. Ракет, това цялото. Много сладичък, но отвътре познайте в правилно. Ето правилно. Ето, варено. А то е макочина, гледайте. Огледалцето ми, сладкото, червилата ми. Какви ли на глупости. Мали, това много ми чува на мен. Ластички, мали. Ще бъда зор голям. Цъпка си прави така. Така, после виждам аз. Първото нещо е това. Ето, тук се отваря. А то, вие се виждате, ето. Здравейте! Много е яко това гледалце. Това си го използвам кога загубна едно нещата. Тук гледалото. Това мега сладко червило. Като погледнете вече. Ето, то е тъмно блестящо червено. Така. Не е много тъмно кафяво. Значи е много сладко. Ето, това е вече горе-долу светло, блестящо. Рождените подарени. Ето. А следващото нещо, моля, то се отвори, чакайте да го сложим. Ето глад сами. Направя скупка, много хубаво мериш, даже навсякъде. Много сладко. Мале, ето ядохме се хора. Иначе, ако се мажете бая време, ще издържите ето. След като ме много дебело и вижте какво се получава. Е малко, аз го затеснявам, защото е много влажно, гледайте сега. Айде, виждате ли? Мале, вижте колко е дебело. Ужас. Трудно сме да го пипнем, за това, че не се не сме. Толкова мой глад и ходех за 3 нещо. Мале, какви глупости са ми мало. Джеси Бомб. Всяка го имам. Има вкусно. Наистина. Даже на яд. Много е сладък и красив. Ай, на мен много. Аз много гладцове. Половината вече са из къщата. Къде се отваряш? Чакайте. Чакайте, съм влажна. Опит глад. Гледайте. Много светло за мен. Гледайте ми. Много яко. Това червено. Другото ми къде е червено? Това е пълна кочина, ама половината. Ето това. Щупи го без да иска. Ето. Но много сладък цвят, много. Много ми харесва. Ето ми червено. Ето и майка ми ги използва, честно да кажем. Хора, напишете ми долу коментарите какво е това. Имам 2 палитри, къде ги наричам палитри вместо пудра. Това се знае, че е пудра, но по някой път му забравя, но винаги викам палитра. Вие напишете долу коментарите как се казва. Много сладки са това. За да лез. Какво ли не глупости? А следващото ми нещо поведа. Това е много ясно. Това е очна линия. Много е тесно. Много.
Взех я, както виждате, модерна е. И взех за 3 нещо. Което вече червила. Това са от най-сладките червила от миналата година. Дарила ми го е моята първата случайката ме казва. Гледайте, тъмно лилаво, розово, това е като блестящо розово, светло розово и кафяво. Има черноти със сигурност този. Сега, тази мега сладка ластичка. Има още така. Той ви го пише, чакайте. Гледайте. Пудра ли е, не знам какво е, но и на това му викам палитра. И трудно ще отваря тази палитра. Гледайте каква е сладка. Много са сладки. Напишете ми долу в коментарите и пътя как се казва. Ето. Как му се казваш името и аз не знам, ето ще го покажа цялото просто. За миглите. Много твърдо. Чакам от една година. Това го имам от миналата година. Гледайте към ластички. Имах още къде съм. Гледайте. Абе, за тия празници бяха ластички. Айде. Гледайте са. Право Сергия. Сергия. Без ластички. Спая ластичката и да почваме вече с това. С всеки от тему. На всеки му познат. Има горе за 27. Аз от тогава съм ги изхъпил. Спокойно. Само какви са сладки, но блестящи. Нямам ги тех. Аз ги имам отваля. Следващото е това. Миналата година Леля ме подари. Много ще се радва. Той са много сладки. Има почти едни същи цветове. По 2-3 еднакви. Ето. Леля ми. Миналата година за около ми ги дава и последното нещо, както виждате. Са приличите му, но ги взех от този град, къде да иде. Четки. Ако забравя това, нещо има огледал. Хело. Пънна. Хако, леле. Хако. Гледайте хора само. Четките ми. Приличите му, но не са започваме с подреждането. Демек. Моля. Много гори тази печка. Много. Как да се запазим от тази печка? Положението е такава. Но сега па вие пък как че виждате как го подрежда. Айде накрая ще видим. Айде. Мамо. Първото нещо, че са ластички. Много трудно. Жълти. Имам 2 жълти ластички. Слагаме тук. След това как да сложа друг. Имам 2 белички. Една лилава. Една оранжева. Сладка. И 3 роза. Са сладки лелей. Как ще поберем пътища? Чакайте, хлажче малко ето носка ги заврех.
Айде, не вижте човека. И тази сладка ластичка. Тя е там. Да започваме сега с червилата. Това червило. 10 минути. 24 минути. 3 секунди. Това. Сега голяма резултация. Продължаваме с червилата. Това е много сладки червила. Може да поберат колко искат червила. Аз да пам цвет. Първото с 3 мигланца. Те са до червилата. Ти си тук. Ти си тук. Ти си тук. Така. Само бъдих тиха. Ценките. Мразим кога ми правят. Това дето си мачва с ценките. Това. И да оставя очи. Огледалце. Слагаме го тук. И двете палетки, когато ви казах да ми напишете в коментарите. И сега да се опитаме да го сложим изобщо. И тук започваме да слагаме където са четки. Но аз нямам такива четки. И се слага там червила. Там с какво искаш? И време за резултата. И оцените котката ми. Вижте колко сладка са. Дай! Тук камерата буде. Я гледате тук камерата. Гледайте го само като бомбон. Котките, гледайте го как са. Айде бе. Седи си до мен тук до столчето и гледаме те ръкачето. И сега да видите крайния резултат. Това ми е крайния резултат. Това ми го гледайте. Ето, гледайте тук. Ето ластичките там. А тия двете палитри, както ви казах, напишете ми долу в коментарите. Гланцовете, червилата ми, огледалото и двете ми неща. Двете ми. Влиза. Двете червила. И очната ми линия. А това целият минисър. И ако ви е харесало подреждането на моите гримове, абонирайте се за още. И очаквайте коледния епизод на Тока Бока. Очаквайте го скоро. Ще го качам на 25-ти в 10 часа в моя канал. И го очаквайте да е много яко. Даже сега ще качвам този клип. Ето го. Това ми е целият ми сцена. Това беше всичко от мен, приятели и от мен. Чао! И ако ви харесва котката, дайте палец нагоре и както подреждането. Чао!